Какво са маняци, завръщаме поредицата, в която оценяваме вашите аутфити супер ударно с един брутален аутфит на един маняк, който всъщност не е чак толкова пари и доказва, че за малко пари може да се обличаш брутално. Но преди това искам да ви напомня, че ние от Fashion Dress сме пуснали най-големите намаления, правени в цяла България. На 100% автентични артикули, които може да видите в нашия вебсайт или нашата инстаграм страничка. Айде да започваме. И както може да видите, ето го аутфита. Като започнем първо с тениската и свичера, които са от Zara на обща стойност 120 лева. След това преминаваме към панталона, който е на Gallery Depth, като цената му варира на около 1400 до 1600 лева. И за завършек виждаме Nike Air Force, бели, класически, но брутални обувки, които цената им на тях е около 240 лева. Бих казал, че пича се облякал наистина брутално и без съмнение крайната ми оценка, която му давам, си е 9,5 от 10. И както казах по-рано, чекнете инстаграма и вебсайт, да видите най-бруталните намаления. Чуваме се.